баня, о, кеф, на морето баня, голям кеф. Русту-ту, дай, дай, ду-ду, дай. Тут, оп, веничка тук е една, веничка две. Гледай само какво сега врочиш, че мускул. Чуйте защо съм с тази забратка. Тя си има специално име, ама сами ще ви го каже. Нещо какво беше не знам какво. Та, с нея съм, защото съм насами и той ги рекламира и иска да си ги купите. Мен лично ми харесват, но не съм си я купил, защото сами ми е познат и затова ми я подари. Така че, ако искате, мога да влезете в инстаграма насами и да видите как мога да си поръчате една така, аз се му викам за братка или бабушка бой за уста. Всичко се случва благодаря на нашите приятели от MyProtein. А днеска ще имаме йога клас. Сами Качи ще доведе един негов приятел от фермата и още някой там си е познат, който аз не знам кой е. Така че гледайте този епизод, ако искате малко да разтегнете, малко да йогаствате и въобще не ставайте само вегани, защото месото си е готино. Кога правим? Бам! Почваме! Здравейте, приятели! В пореден епизод на Трансформацията днес ще имаме специални гости, не един, а два. Зара Уатсън. много от вас най-вероятно е позната. И мистър Илиан Стефанов. Намасте. Намасте. Да, участник от последния сезон на едно много известно предаване. А така, Илиан ще ни преведе през на йога сесия или какво точно би го казвам. Ще въведем някои от ключовите фундаменти, които имаме в йогата, за да разбираме малко по-добре тялото като цяло. Да, само да вметна, че Зара е доста advanced, доста напреднал в това. Не, затова че аз ще съм най-изкривения днес, но нека го направим. Оставяме всичко в ръцете на Илиан и в началото искам да кажа, съм много благодарен, че се съгласи да дойдеш и да му кажеш това нещо за нас и за всички хора, които гледат това предаване. Благодаря ти много, много се радвам за поканата. Аз също така да благодаря на Зара, че ще ни удостои с нейното присъствие. Да, и аз се радвам, че съм тук. Основни елементи в тялото, които не сме наясно. Да. Така, ще започнем с една от най-простичките възможни позички. Да, сана, да, изправено положение, ръцете прибрани до тялото. Като през цялото време търсим активация в краката. Искаме квадрисепса да е активен, да го вдигнем нагоре. Рамената отваряме назад хубаво. Винаги мъчим се да активираме вътрешните мускули на корема, за да преверят коремчето, не искаме да сме така. Нека направим една проста загрявка, слънчеви поздрави. Вдигаме нагоре ръцете, вдишваме, издишаме надолу. Ръцете на земята, вдигаме главата нагоре, вдишваме само главата. Издишаме краката назаде, падаме надолу до лицева опора, вдигаме главата нагоре, вдишваме, издишаме, влизаме в гледащо надолу куче, downward facing dog. И стоим тук и дишаме, вдишваме, издишваме. Ето как може да забележим тук, нямаме този изправен гръбнак, който търсим винаги. Никаква мобилност. А, така. И тук работим хемстрингс. Да. Ето може да забележим тук как имаме различен ъгъл. Имаме почти този изправен гръбнак, който търсим. Стоим там и дишаме. Дишаме, дишаме, дишаме. Хоем главата. Много добра поза. Трудно ли е сами? Малък човек. Айде от тук издишаме десен крак между ръцете. Ляв крак между ръцете. Вдишваме, повдигаме главата нагоре. Издишаме, прегледаме се напред. Издишваме ръцете нагоре. И издишваме ръцете надолу, пак тадасана. Отново прибираме опашната клас и изправяме тялото. Това беше просто загрявка, за да видим как се движим. Нека пробваме да дигнем крака нагоре. И да натиснем през пета. Тук съответно работим отново квадрисепс и лясик. Засягаме доста мускули, които в ежедневието си не ги засягаме. Усеща се как се напомпа отпреда, нали? Айде пускаме надолу. Добре, имаме много хубав баланс. Хайде другия крак да направим. Дайте да седнем на земята. Така, винаги като седнем на земята, освобождаваме буските на дупето. Придърпваме, така, и хубаво седаме на седалищните кости. За начален стадий за теб ще ти трябва примерно да подложиш възглавничка отдолу. Да, с книги слагам. Така, което ще намали ъгълът на наклон, съответно. Така, хайде хубаво, вдишваме нагоре. Издишваме към левия крак. Браво. И хубаво, винаги главата, продължение на гръбначния стоп, стараем се да ние тилтваме надолу. Продължаваме, отваряме ръката отгоре,
Перфектно. Дишайте, дишайте там. Стоим. Тук дишаме. Дишване, издишване. Стоим там. Това е там. Така. И винаги търсим активация в двата крака. Така. Перфектно. Тук търсим активация на всякъде. Като стегнем квадрисепса, по този начин, първо, изграждаме сила в мускула, второ, разтягаме мускула в активно положение. Сила и еластичност 2 в 1 правим. Така, сега дай да заключим ръцете отзаде. Ако можем. И издишаме напред колкото можем с изправен гръбнак. До където можем. Ако стигаме до тук, стоим там. Дишаме, стоим долу. И хубаво намираме тази активация тук. В случая при тебе ще направим да. Отвори рамената назад. Така. Само това ли можем? Това аз не мога да се върна. Няма мобилност в рамената. Нищо. Така. И пак опъваш задно бедро колкото може напред. Да. Колкото може. Няма да клопваш главата напред. Колкото може, докато усещаш разпъване в задното бедро. Така, сега ще поработим над още един основен елемент, който е проблем при доста хора. Скъсяване на гръдния мускул, който придърпва рамената напред. Винаги искаме да може да отворим хубаво гърдите, гръдния пояс, за да имаме една хубава предница и разбира се, да нямаме рамена напред. Хубаво, неутрално положение. Между другото, side-note, само искам да добавя, че това сме говорили между другото и с Криско, когато хората, нали, много по-често се случва, хората тренират предна част или гърди и така нататък. Такива бутащи упражнения и в ежедневието използваме много повече бутащи упражнения, отколкото дърпащи. И преразвиваме предната част, т.е. това, което казва, т.е. скъсяване на мускулното влакно означава просто мускул започна да става все по-къс и да прибира раменете напред. Абсолютно. И затова много, много често хората са изгърбени в днешно време, защото те не работят върху задната част на гърба и почват да носят някакви колани, нали, изправящи. Това, което трябва да работи всъщност е върху своите собствени колани, които те изправят, именно задната част или posterior chain, тази, която е задната част на тялото. Когато развиеш достатъчно, започваш да отваряш хубаво раменете. Сега ще направим едно друго основно упражнение също за отваряне на гърдите. Вземем коланче. По принцип най-добре се изпълнява това нещо с колан. Нещо, което не се разтяга, да. Нещо, което няма еластичност. За да направим мобилността в рамения пояс, ще използваме ластиците на MyProtein, защото все пак аз подхождам в това нещо и ми трябва нещо, което е малко по-еластично. Какво правим? Винаги тадасана, позата, от която започнахме, е основна поза, да се научим как да вкарваме опашната кост, за да можем, като вкараме тук, да запазим тази концентрация и да отворим хубаво назад. Така, много добре. И винаги, държим китките активирани, изправени, не искаме да се получава назад и напред. И хубаво отваряме, вдишваме нагоре, издишаме надолу. Вдишваме нагоре, издишаме надолу. Така, ще легнем на земята първо да покажа. Да. Лягаме на земята, винаги, двата крака са активни. В случая работим пак задно бедро, търсим от тазобедрената става, надолу всичко да е активно. Като съответно, има хора, които ще имат този антериор проектил дупка тук, да. От долната част на гръбнака. Винаги искаме да приберем колкото се може. Ако се намираме някъде тук, стоим тук и дишаме. Да. Натискаме винаги през пета. Колан е хубаво да се използва, не еластици в случая. Но ластик, ако нямаш мобилност, да. Е по-добре ластик. В момента, в който стигаме до 90 градуса, с коланча бъде. Браво, много добре. Ами до тук. Ето, тук е така. Тези пръстенца, винаги ги прибираш към тебе. Ох, зад ми гори крака, тотално зад коляното усещам парене. Тука, нали? Малко по-нагоре към теб. Тука? Да, зад коляното, тотално сгъб. Така, точно това е което търсим. Искаме да опълваме задното бедро. В случая, колкото повече прибираш пръстите към тялото, ето може да видим по лицето му. Да. Един йога инструктор трябва да може да чете по лицето на своя ученик. Аз, например, като бутна в момента пръстите на ръцете на кръченцето, мога да видя сами какво се случва вътре в него. Усещам, че има много парене. В този случай ще пуснем кръка малко по-надолу и искаме да приберем пръстите още по-навътре. Още малко по-надолу. Прибери ги тези пръсти хубаво. Прибери ги хубаво. Прибирай, може. Аз усещам, разбираш ли? Да. Може, може. Дишаме. Дишаме. Сега едно разтягаме трябва краката, честно казвам. Как беше?
Ами със сигурност имам много какво да се научи. Всеки път след йога клас съм такъв хъмболд и осъзнавам, че нали, има общо едно необятно поле човешкото тяло и тепърва има какво да научам. Мерси Сами, че ме покани и че успяхме да се срещнем. Беше прекрасно да си поговориме и да попрактикуваме малко. Благодарим на Илян също, че така толкова много ни запознава дълбочина с своите разсъждения и успя да ни потопи леко в basics на йогата. Да, аз благодаря, че първо за поканата. Благодаря. За мен беше удоволствие наистина. Бори контакт. И както видяхме, просто минахме през някои от основните упражнения. Не сме правили сложни упражнения, просто минахме през basics, които всеки един човек трябва да може да ги прави. Благодаря ви, че гледахте трансформацията. Отново искам да благодаря нашите гости на Илиан и на Зара, че се съгласиха да направим това видео заедно. И така, виждаме се в следващия епизод. Намасте! Намасте!